Обичате ли да рисувате, скицирате и оцветявате? Творческите материали от серията Artist на Colorino Kids предлага продукти за рисуване и скициране, подходящи за деца и възрастни, които обичат да изразяват своята креативност. Те са с високо качество, разнообразие от цветове и възможности за употреба. Можете да избирате между графитни моливи, маслени и сухи пастели, цветни моливи, двувърхи маркери, тънкописци и акварелни моливи. Всеки от тези материали има своите предимства и характеристики които ще ви помогнат да създадете красиви произведения на изкуството. Графитните моливи са идеални за чертаене на детайли и създаване на различни нюанси. Маслените пастели са меки и лесни за нанасяне. Също могат да се смесват за постигане на нови цветове. Сухите пастели са твърди с силно концентрирани, наситени и ярки пигменти, което позволява да рисувате с тях върху по-голямо разнообразие от повърхности. Цветните моливи са с наситени и жизнени цветове, които не бледнеят и не се разнава. Мазват. Двувърхите маркери имат два писеца в краищата, един фин за чертане на линии и един дебел за отцветяване на площи. Тънкописците са подходящи за писане, рисуване, скициране и могат да се използват върху всички видове хартия и картон. Акварелните моливи могат да се използват както сухи, така и мокри, за да постигнете ефект на акварел. Творческите материали от серията Artist на Куоринокит no са подходящи за рисуване на портрети, пейзажи и абстракции. Подходящи са за деца и възрастни начинаещи или напреднали художници. Можете да ги комбинирате по различен начин и да експериментирате различни техники с тях.